И здравейте, хора! Сега ще играем на грани. Ще играя на изи, защото ми е най-лесно. Преди малко играх на екстрим, обаче беше супер трудно, иначе си мислех на него да снимам, но е много трудно. Затова на изи, а е много тъмно. Може ми графиката ще е лоша, не знам. Напишете ми долу в коментарите. И сега да почваме. Така. Сега първо ще отида. Тук. И тук. Ще взема ето това. Сега сме ето на тук. Така. Сега сме много бързи. И така. Между другото, това нещо, което държа, ако се чудите, е за кладенеца. Най-вероятно повечето хора знаят, но... Все пак. Така... Според мен ще ми се падне чука в момента. Клещите. Защо трябваше да са клещите? Исках чука. Ми добре. Сега сме на тук. И така. Тук. А, не. О, не. Тя отива на там, където и аз. Не е честно. А, не. Не отива на там. Айде. Чек. На другата страна. О, тук ни е оранжев. Милки хора, значи ще минем от другата страна. Так му от тук ще прережем жичките, едните жички. Аз принципно отивам друго нещо да прережа, но... Но за него ми трябва чука, за бога хора. Много съм зле. Не. Да, идва. Сега ще изчакам да си тръгне. Други хора, тая игра много бъгава, защото току-що решетката излетя и се телепортира. Капана също се телепортира. Добре, какво? What? Не се чудите защо подсмърчам, просто малко съм болен. Хе-хе-хе. Окей, хора, това го направих само за да задействам капана. Ясно? Иначе дойде там, затова не останах. Не идва обаче.
което е добре. Леле, как си знаех. Добре, втори ден, в който вратата е заключена. Бутаме маса, бутаме портрет, отваряме шкафа и се скриваме вътре. Сега ще изчекам тази да отвори вратата. Окей, може да се скрия под леглото. Добре, ще спра на пауза, докато тя отвори вратата. Хора, най-сетне тя отвори вратата. След доста време. Сега отиваме в банята да проверим тук. Сега тя ще е тук, а не тук. Което е много перфектно. Ако не знаете този ключ, който току-що взех, е за една изстрелувачка, с която приспивате грани. О, не, о, не, о, не, о, не. Она е там, она е там, она е там. Значи ще се скрия под леглото ето тук. И ще чакам да си тръгне, защото там е шкафа. Ще спра на пауза, докато не го взема. Окей, хора, вече както виждате сме го взели. Ще го фърлим, за да създам шум. И сме в очакване на грани. Хоп. В момента тя изчезна за 2 минути. Тъпото е, че изчезва само за 2 минути, а не за винаги. Какво е така? Щеше да е много яко, ако изчезваше за винаги. Майко, това никога не съм го виждал. Леле, моля съм толкова закат. Айде, мръдни ве. Абе, аз съм един сакът. Сам минаме от тук. Така. Сега. Окей, това е много добре. Перфектно направо, хора. Така. Сега не знам дали го знаехте това. Тук трябва да минете клекнали, иначе падате. И в момента съм много тъп и си... Както казах, в момента съм много тъп.
Нали, е, чакай, сега не може чука да е паднал, нали? И не е паднал. Тога къде може да е той чук? Ето тук се поставя Тедито между другото. Добре, това... За това беше много гадно. Сега пък взимаме това чудо. Както виждате, пак го направихме. И сега отивам за клещите. Добре, в момента се получи много тъпо. Така. Една камера там между другото се разбива с чука. Това можем да го вземем. Но не ми трябва след като нямам нова. Там зеления ключ. Иначе аз знам къде е и оранжевото. За мастер ки. Там. И в момента просто ми трябва зеления ключ, за да превъртя играта. Не знам дали го осъзнавате. Между другото, аз преди да снимам клипа там с Horror Fight, превъртях играта на изи, разбира се. Така, тук що разбихме това. Но сега имаме още работа с клещите. Така. Това беше тъпо. Сега пък ще убия Грани и... И се сещам къде е единията, което е много добре. А ако не е там, трябва да търсиме. Хора, просто трябва да търсиме, ако не е там. Сега ще направим същото нещо. Идваме тук. Това го хвърляме, после го взимаме. И после се... А, добре. Между другото, ето тук е Тедито. Само да ви го покажа. Ето го.
To. Добре, хора, тук ще се случи нещо много тъпо, защото грани ни препречва пътя. Добре, супер. Добре, не е тук, където си мислех, че... Но знам, че тук има част от картината. Не, няма. Добре, тая игра просто не знам какво е си е на мястото. Въобще. Добре, това не очаквах да го фита. Между другото, ако запълните тази картина, имате 6-ти бонус ден. Не знам дали го знаете това. Хора, просто след малко тя ще изскочи. Ето единята! Тук ще извадихме супер голям късмет, хора. Тук ще извадихме много голям късмет. Сега ще още по-голям късмето, ако ни се падне зеления ключ. Най-голям късмет, хора! Това ще е много тъпо обаче, ако тая ме намери. А, не, не, не! Не мога просто като съм с мастър кита да ме убие. Просто това не е възможно! Хора, тук ще осъзнах, че съм голям ретард. Сега ще ходя да си го взема и просто... Ако са не превърта играта... Леле, как са тя ще е тук точно. Там пък поблести горе. Стана нещо много, много тъпо. Трябваше ми синия ключ. Аз знам къде беше. Това просто не беше сериозно.